got us under surveillance. Да. Юху! Здравейте! Не трябваше да вземем гранатомета, защото някак си... Мисля, че няма патрони по картата за него. Те, че беше безсмислено това. Ева съм малко само да ти кажа. А, така. Fuck you! Fuck you! Нещо за вас го правя. Аз ще му хокна право в твой ще ги стрепи обоето. Където ме гледа. Всички. Гледай четвърти кашона, не съм ли луд, бе? Как го направи? Machine gun, hand. За скил. Ето си на другото. Няма скил, бе. Уф! Що затвори вратата? Та, ето за какво са ни били bulletproof. И аз я продадох. Какво? Има хора ли ще бим ли? О, фак ми, нигър аз. Фак. Чакай малко, гранати нямаш. Ауф, ще играя с това. Ето и ако са хора, би трябва да умрат първ... Не, не са хора. Фак. Не мога ли да клякам в тази игра? А, да, тейк ковър има. Поне ще ми вземем патронти. Така. О, не са скрит сам обаче. Его, его. Аз съм с мишката и клавиатурата. Малко е неудобно. О, шит. Мрррр, обаче то си идва с такос. Те си идват с... глупости. Той не мога да се движа малко. Така. Машинган. Еф, хърп. Те е само машинган. Чай тук има... Кой има? Пари. Голд. Голд. Охо, ти пари доста. Опа. Сега доста ще бъркам, така че... Те сме гледат с оръжието и нищо ни правят. Ой, два точки. Знаете граната, ако имаш? Имаш две. А, нямаш. О, той е с бухалката. Гати. С палката. Мога са... Да, те защо не стрелят по нас, е? Та ги. Не знам как се използва. Оръдието. Едва точки, о, мали. Ти ли мятна тази граната? Не. О, те я мятат. Те даже не знаят как е да мятат, Амар. Така. Ето го този. Ой-ой-ой! Така, стендъп. Окей. Ако е странно да играя с това, но... По-лесно ме поне да се прицелвам. Шит, нямам потом. Така, тука ли да влизаме или... Я... Как да пусна... А, да. Тук има ли нещо? Ноп. Казах не. Да, видях. Уо. Добре. Маре. Да, аз едното копче не скъм, то другото ма помеш. Да, и аз така. Мани, мани, мани. Ще ми трябва. О, фак. Фак, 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 фак. А, стрелят. О, мале, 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 мале. Мале, мале. Бръчи, бяби. Пускай един спрей тука. Съп, бро. А, убих говедето е, бързо е. Чидва. Съп. Ай. Сегато тук се прицелвам, не мога да се движа, тъпо. Да, той без това не можеш. Ау, ау, ау. Ето са били двама. Така. Он е жив, не? Май не. Шотган ще е осли, бре. Нещо хубаво поне. Аз съм между другото с нов пистолет, по-силен. Да, само пистолет измежда. Ами че ти си че, уау, гледай сега, бум, бич. Обаче в игра винаги е задължено да... Какво? Да стоиш до варели експлодиращи. Да. Ау, ко направи? Уау. Че ли го гръмна? Да. Върна ми го. Така ли? Е. Дай матка.
Да. А! Е, добре, бе, екуип. Що да, гив. Да. Не, дай ми го исках с хилна. А, ти беше само червено, е. А, добре, да, ще комбинирай и хилни. Аз ще комбинирам. Да. Ммм. Добре, че в Resident Evil 6 няма жени, няма да съм жени. А, има е, фак. Нищо, ни, отначало ще съм, фак! Какво става? Ако играм Resident Evil 6, отначало ще съм пак мърша. Да. Там си с Леон и една, как се кажеш, не знам. О, Леон не, мали аз четворката трябва да играя. Тя още... сигурно, кой знае колко съм напред, след тук, когато гледа тощата този клип. Не, аз си говорим, след да сме си. Да. Борос. Кой е Албърт? Шит, Уескър. I thought he was dead. Да, сигурно. Аз не го знам кой е този. Ами, ако си гледал филмите. Не, трябва да си играл оригиналните игри. Първата и втората деца. По това време са били яки, ама геймплея няма кит, не. Да, да, нормално. Ти лабиринт ли трябва да е? Не. О, oh, fuck my life! Ала, виж, тук оста. Оста. Ала, бе. Уу, гъдняри. Гъдинки. Ай, искам се движа. Мож. А, те ги имаш и във филмите, ма, бе? Да. Опа, много хръкна, бе. Някой oh, ще стане ли още? Е, горе, за, за тебе има един, ама. Не внимаваш, ма. Ох! Ах, че си лошо! Ах, че си лошо! Ах, че си лошо! Ах, че... Е! Сега е. Вау! То... Издържаме на пушката, е, дайте води. Не, моята пушка не мога цели, бачо. А, а, стоп! А, ти стана, стоп! Гидиш. А. Стоп! Стоп, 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 ай, това не е. Така. Тук точка А до точка Б. Лайнхарт отново. Ти а, мисля, че... От друга страна имаш ли нещо? А, ние там ще отидем. Всъщност. Ех, е. Ай, бързо! Ай, не трябваше, май. Ще го удариш ли да го измислиш? Остане, а, отзад е. Ре, отзад е, ова. Нищо няма зад нас, бе. Виж, стане. Е, пак е. Ой, два още едно. Три, пет! Гътнахме да знаеш. Перфектно. Аз нямам много патрони. Давай. Последен патрон. Давай. Чао. Имам ти обаче. Нуууу! Пак? Мисля, че няма да можем. Май, май. О, нямам патрони, нищо няма. Ма хендгана му тука, е, бягай! Аз го видях. Можеш ли да избягаш там? Не, ги пак ма. Ей, къде бягаш сега в момента, кажи ми? Еби, какво да правя, нямам нищо. Е, помагай! И двамата ма фащат. Ари, вай, тук ще умра, бе! Ми... Ах ти предател! Няма и аз съм на спам. Fuck you! Мога бе, не. Dying, пиши ми, dying. Сега ще ме удари един път, два път ще умра. Че не мога таком да захилна, бе, като игра. О, как ме пропусна, не знам. Бързо, бързо, просто мога! О! О, yes! Аз ти си патроните. Аз съм няколко патрона. Четири. Тук някой пусна още. Бързо бягай, докато не ме падна пак, бе! А, за малко беше ти. Ай, ти трябва да ги удръш? Давай, давай. Аре, защо не бягаш на страни? Мога бягат двете едновременно. Знаех се, знаех се, знаех се, помагай. Аз съм при мамката им, айде, бе! Нямам повече патрони. Фак, аз нямам нищо. Да, айде, знаеш. Мисля, че те, само тия двете ли са? Не знам. Ако са... Да бегам. Не, не, там з... Абе, факай. Изотах. Камя. Там има. Идвай, идвай. Там има патрони, видях, че пуснаха. Зад мен си? Да. Гледам ти задник. Не, той е злато, ай, фак. Да, злато е, аз ще го взема вече.
Няма, ай се махаме, може да успеем да някаква врата да влезем, нищо съм се офил. Опен, да, бързо, бързо! Добре, май по-рано трябваше да го направим да ти кажа. Много ясно. Аре бе! О, мале! Да, някакви патрони сега е. Аз абсолютно само на граната флаш и то. Уоу! Остава се. Е там кашон. Обдълно да има нещо. Хендгън амо и хендгън амо. По 10 патрона на всеки. Да. Трябва разумно да ги е. Не, по-скоро един килл ще така, тук отзад има хърб, добре. Очух някой. Опа, е, дайте, аз ги видях. О, лошо. А, не ме. Оле-ле. Майш, не знам. Е, злато. Мамка му, не ни трябва злато сега. Ко? О, фак, май нигър. Вау, флаш граната ли беше той? Бей го той. Мамка му, бе. Нещо е... А, тук има машин гън амо, вземай ги. Чакай, къде, абе, стане. Дядах тук има хенд гън амо има. Да, да, вземи ги тук две, две по хън гън амо. Хън машин гън амо. Пак. Чай да ги презърдя. Кай сега. Имам само 6 патрона, човек. Това ще става секс. Шотгън ще взех, само да издържа. О, добре. Така, внимай. Тук го напласках. Сега Йоне ще бъде напласкан. Отдаре. Так. Добре. 10 патрона имам. Ай, има кашон. О, ай, тук има флашки. Хендгън амо. Хендгън амо. Перфектно. Оно добре, ще го минем тая, ще минем тая част. Свършат ми патронче. О, не мога да крекне аз. Тос умря. Йо, не умря. Надявам се. Оне обаче, Тос легнал ли? Кой е прави? Не знам, аз чувам някъде отзад, ама май не са. А, ти си там ли? Умира! Айде, умря. А, тук е машинган. Чай. И то две. А, едно машинган. Чай, тук е машинган. У, нещо и за мен най-сетне. Ах, така. Така малко е по-добре, ама не е чак толкова. Сега тука... Сега си ми писава. Тук ще умрем. Не, не! Не, не, не! Гледай табутни кашона. На къде трябва да ми? Е, тука е стълбата, не ли? Не, напред, напред, ама... Или не, или тука горе? Не. Аз се качим на кашонче, можно? Е, тука май. А, да, да, да. Добре. Ау. Е, гати, откъде почна тая игра, докъде стигна? Аха, някакво взел някакви фабрики вляхме. Да. Заебан. Спряхме го и какво? Мислиш, че е лодка горе? Идвам само да обърна с мишката. Че е много лема, бо. А, хемган. Опа, трябва да го дам. Ай, начи го. Не, не, не. Начи го. Мерси. Упин. Уху! Майката игра. Тес, той ще боли. О, той ще боли наистина. Взимай го ти. Защото гледай те кафлят тука и гърмят. Май ще трябва да ги стреляме отдалеч. Опа! Ама какво ще трябва да правим? Да слезем долу. Добре. О, фак, той ще ги стреля. Мангама. О, мамаче. Или за сега не ги стреля, защото... Чай се. Оп, оп, трябваше да ги стреляме, човече. Мале и сега. Аз са кефе обаче. О, успех! Добре. Какво се успява? Да го мина. А, малко. Ма те, те ни гърмят като... О, oh, шит. Като... Като ги гостниш. Да, да, да. Аз се чу, откъде трябва да слезем. Е, там в ляво, где ти излизат. Ау, костана, костана. Костана, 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 костана. Стигна ли? Не, не, някой ме застреля. А, някой ме гръмна. Оле, мале, мале, аз се махам от къпи. Ау! Jump down? GTA? Ау, фак, заклещика ма! Просто майче се жертвам за теб, ама не знам. Бягал там? Няма. Ти бягал там. Къде си? Ми, бум! За тебе мога погледнеш сега. О, шит! Умирам, бързо идвай, бързо, бързо. Къде си? Идвам, абе, идвам я. Там съм на това, оф, фарве.
Не мога обърна! Аре, човек! Ще скрият къде... А, не, умря. Много далеч, много далеч. Не, умря. Казах ти, връщай се на заря, ма... Нямаш смисъл те да правиш между другото. Не, не, ти нямаш смисъл те да правиш. Не, защото да ги подложим да дойдат към нас и те да ги убим, те също тук, иначе нямаш как да стане. Няма, аз ти как мога да се обърнеш и да идваш вече? И ти... Нещо. Ти си продължаваш. Ами... Това ще е май за този газът, не? Да. Така че ще видим вече като сме го минали това, аз предлагам направо. Ами да, тъкмо като цъкам бутона. Да, хубаво. До тогава! Бау.